Добър ден. Успех, господин Дерменджиев, да ви пожелая на вас на отбора. Що за съперник ви да очаква Лудогорец утре? Какъв тим е Динамо и може ли да се каже кой е фаворит в този сблъсък? В такива сблъсъци фаворити няма, защото те също са шампиони. Ние сме ги гледали, така получили сме за какво става въпрос. Това е един отбор, който играе малко по-директен футбол и по-силов футбол. Настановения вече отбор от победата с ЦСКА и намерихте ли отговорите на въпросите, които казахте след мача, след успеха на Червения? Винаги отговаряме на въпросите, които ги има. Мисля, че отборът ще бъде възстановен за мача. Спас Делев е обратно в сръкът, такива да играчи, това дава ли допълнително увереност у вас и тренерския щаб? Спас е много опитен футболист, той е изключително положителен за отбора, така че аз съм много доволен, че това обратно се става. Само, колеги, извинявам се, дали се чуваме онлайн? Чуваме се. Богомиле? Имаме някакъв проблем с връзката, очевидно. Ангелин, заповядай. Господин Дерменджиев, успехи от мен. При отстраняването на Динамо Батуми много ви помогна убедителната домакинска победа, която стигнахте тук. Ще се опитате ли утре да бъдете също категорични, доколкото е възможно, за да си улесните задачите? Това са трудни мачове и тук няма домакини, няма гости. Важното е да може да елиминираме отбор. Да, заповядай. В Беларус сезона е в разгара си, докато вие тук сте по-скоро в началото. Това какво предимство е за съперника? Естествено, че предимство наистина за съперника, защото те игрово са много, много по-напред от нас. Но аз винаги казвам, ние нямаме никакви оправдания и трябва да играем, за да ги елиминираме. Господин Дърмаджиев, каква е ситуацията около Фат Годуа и вече швейцарския нападател готов ли е да играе отново за Лудогорец след европейското първенство? Ами той имаше здравословни проблеми след европейското първенство, ще бъде в групата. Краси, ако ти имаш въпрос, заповеди. Макар в този начален етап, господин Дърмаджиев, вече прави ли се разлика между мачовете за евротурнирите и тези за нашия чемпионат, като нагласа, като подготовка, като стратегия? Аз винаги съм искал това да бъде изравнено, но въпреки всичко има различна нагласа между международните мачове и вътрешното първенство.